Здравейте YouTube, аз съм Мистер Electric Gaming и днес ще поиграем малко Skywars в Epic Cloud. Така, влизаме в една игра. Пускане на някакъв Sandstone map. Сега докато почне играта. Сега ще прибия всички капа. Full diamond set, перфектно. Но няма перла. Защо няма перла, бе? По-своя късмет. Със сигурност няма да има перла. Ето малко да намаля звука. Опа, какво има? И отново няма перла, ти сериозен ли си? Сега ще ме бутнат, докато се кача. Докато се кача, докато стигна. Yes, bitches. Умри. Умри, бе, умри, бе, умри, бе. Има някакъв горе. Умри. Много съм добър. Дай перлата тук. Сейте нещо викат, надявам се да се не е чул. Там има тим. Искам да отида. О, колко съм точен. Умри. Пути. Един човек. Еми, използвам тази перла и остава последната перла за човека. Следия. Сериозен ли си? Къде е този? Аре де. Ето го е. Ох, лава. Не. Мразят. Леко да не ме удари. Но. Ами, леко са. Погавя малко с него. Той е геймер. Добре. Иди гейм. Толкова е лесно, хора. Толкова е лесно. И здравейте отново, хора. Тук съм за втората игра. Skywars. Да, имам страх в главата. Това го снимам няколко часа след първата игра. Защото нямаше хора просто. Влизах в игрите и никой не идваше. Не се събирахме по 4 човека, за да започне на игра. И да, аз ще продължим с клипа. За вас е една секунда, но за мен бяха 3 часа. Добре, отново нямам перла. Сериозен ли си? Защо никога нямам късмет? Защо, хора? Можете да ми кажете? Сега ако не ми стигнат блокчетата, просто излизам от играта и влизам в друга. Изобщо не ми се колко за блокчета, нищо. Ама не стигнаха. Обичам да не ми стигнат блокчета. Много обичам така. Блокчета? Не. Разбира се. Защо са им блокчета? Аз мога просто да си прелета през островите. Тези ли ще стигнат?
Омага, тази къщата обиколих 15 пъти. Искам да се кача. Окей. Защото отделно да ще ни вземат 500 сърца и ще ни убият. Ако ме се стара тук. Така ще ни убият първо. Аз ще скоча, ако мога да взема един филм. Така. Колкото искаш. Това каква като случи тап. Нека ме стреля. Здравей. Нямам въдица, нали? Искам ти въдицата, приятел. Не знаеш, че тази лава не може да тече заради стълбите. TNT, искам да не пускаш TNT, така е? Никой не остава безнаказан, когато иска да пуска TNT на мен. Къде ти е въдицата? Не ми пука. Мога да бия всички без въдица. Така, той се самоуби. Последният човек къде? Там май техник. Да. Здрасти, как си? Да. Много съм добър. И здравейте хора. Започваме третата игра. Тъй. Най-якия мап. И кучето нова отново като лудо. И може да се кучета на улицата. Перфектно. Лайкайте колкото искате, изобщо не ви пречите. Аз не стигам клип изобщо. Дано да не се чува много. Само дама тканска, ти сериозен ли си? Охо, Protection 2 Lux Infinity. What? Добре. Супер. Слагам луката. Само ми е гадно оръжието, хора, трябва да се оръжие. Защо няма оръжие в тези честове? Дай ми оръжие. Добре. Това е също като моя тук. Плюс 2. Аз ще пребия всичките. Не може ли? Хоп. Антинокбак може ли? Так, аз целих ли го да е? Ха-ха. Да си знаеш. Умри? Не умря. Так. Умри, бе. Айде умри. Моля те. Това как го снайперирам? Как го снайперирам и как не оцелих? Замисли, харесва ли ти? Харесва ли ти да умираш? Харесва ли ти? Това е сложна дума. Fuck you. Yes. Може цели 4 човека, омага. Знаете, че тук мога да набутнат като нещо с пънжелък. Добре, мисля да се дърпа момент, приемам за приятел и да се заклещим блока. Точно това ще да направя, не се тъжко който е, аз съм невероятен. Умри! Добре, това защо не умира?
Тъй. Нещо там. Може би. Нещо се е спелата. Много съм точен, хора. Ма това е чист хак, в смисъл. Не, хора. Но удари много пъти. Един се друг. И не взема последния. Чак се удари гедна на фона. И лодка. Това е чак се да. Мога да се... Сям се седна в перли. Рафей, как си? Умри, моля те. Много съм злъд. Така гледам повтарям това. Не знам как съм бил мръзнал още. И здравейте отново, хора, започва четвъртата игра. Дано да не фейлна. Не трябваше да говоря, защото сега ще фейлна. Да започваме по-бързо. 3, 2, 1, хайде, пускай ме. 1, 2, 4... Пак не оцели глазата, стига не. Моля те, перо, моля те. Не, защо и броня нямам. Добре, хора, тази игра ще е пълен фейл. Трябваше да малко да говоря. Така пък извиках съдбата да ми даде най-тъпите айтеми. Дори и броня нямам, аз съм с една каска. Не мога да ги сложа преди да ме убил този. Умри. Къде отиде? Убих ли го? Убих. Мага. 3. Тъй. Никога не губете надежда, защото както видяхте, от нищо вече имам нещо. Къде ще тези тези навък ще стигнем за тази игра? 3 човека. Аз ще умирам набързо. Това е антикнолбака. Иди посред, иди там е по-удобно да те убия. Дай. Мога да го целя. Няма много. Мисля, че ще успея да метна до там. Колко съм добър. Добре, сега ще се бия набързо. Ей! Добре, хора, това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал. И ще се видим в следващия епизод Skywars. Опа. Развалих края, ама че съм тъп. Добре, хора. Чао.